Уважаеми дами и господа, знаете за пътната безопасност, психологията от гледна точка на спорта понякога трябва да се подхожда правилно, защото в бейсбола, в голфа и най-вече в хокея, спорта, които в България не са реализирани достатъчно. Няма да говоря за футбол, няма да говоря за волейбол, то е достатъчно ясно. Камо ли в бойните спортове, то е достатъчно ясно, то е показано, доказано. Но чест достоинство е да поканиш човека, както и спонсорите. Чест достоинство е когато трябва да уважаваш човека, а не да нагнетяваш напрежение, да влезеш във филми. В музиката и във филмите е хубаво пък от гледна точка на безопасността, пък малко и реклама. Как се правят качествени и модерни с голям финансов ресурс и реклама от комическа гледна точка. Хора с история, с богата история. Но аз съм само, това ми е просто така хоби да гледам филми и музика и малко да релаксирам. Релакса в психологията е от тази гледна точка. Но нека да разделим и двете нива спорт, филми и музика, като ви поговоря малко и за филмите и за музиката малко по-късно. Психологията в YouTube канала е, че в България понякога така е станало, че някои хора поговарят и български език, не знам дали е вярно, но пък трябва и като слушаме музика и като гледаме нещо, медии и филми, трябва малко и качествена техника да имаме с качествен звук, за да може пък от неврологична гледна точка и психологическа гледна точка за нашата безопасност, като сме пешеходци, да слушаме и естествено най-големия проблем е, че не се спазват нормативните актове и по изкуствен начин се манипулира информацията. Не знам по каква причина. Това е от мен. И естествено YouTube. В музиката е хубаво да слушаме музика, но да правим граница между реалността и клиповете. Затова като пешеходци, като хора, които управляваме моторни превозни средства, е хубаво. И като се движим с обществен транспорт, държавен транспорт, общински транспорт, частен транспорт, наш транспорт и като пешеходци и най-вече като си плащаме отделно въздушен транспорт, подземен транспорт, железопътен транспорт. Малко са хората, които за жалост са ги давали горе в космоса, когато пътуват. За жалост трябва малко повече хора да пътуват в космоса. В България чувам, че сме взели земи на Луната. На Марс предполагам, че има вече мултимилионери, които са си взели парцели на Марс. Това е много хубаво. По каква причина не знам. Но защо казах за музиката? Може би защото от музиката има нещо от миналото. От миналото не знам дали има нещо от бъдещето. Защо показвам тази запалка постоянно 4 видеали? Не случайно в филмовата индустрия е хубаво да се знае границата, защото с музика и филми не се занимавам, а е релакс само. За филмите, основно за филмите, мога да кажа следното нещо. Винаги някой се гледа нещо, когато се подготвя психологически да гледа филм, нещо ново, на една хубава реклама, на хора, които работят много, се трудят. Да, правиш един хубав филм, за мен трябва да има качествени актьори, лъчезарни, с добра психология, с добри качества и най-вече с нещо по-креативно спрямо мисленето и с последователност и стъпка по стъпка, да не е филм след филм, филм след филм, филм след филм, филм след филм, филм след филм. Защото пък филм след филм, филм след филм на всяка година
е хубаво само когато има хубава реклама и се мобилизира това нещо. Хубавата реклама и хубавия пиар маркетинг, защото паля от гледна точка на следното нещо. Паля, но не буквалния смисъл, защото психологията е много важна част и за втори път го давам, не случайно, International Federation, федерация. В България запалвам един бунт от моя страна единично сам за Международния червен кръст от гледна точка на не нещо отрицателно. Is not very serious. This is normal, but this is racism. Казвам го расизъм, защото в България отново се подхожда една недодялана част с обидна форма. Много хора за жалост бяха, как да кажа, неправилно подходящи спрямо и от българска страна много неподходящо беше подходено, че от психологията, от пътната безопасност понякога човек е бил многократно така в обидна форма наглетяван. Аз има минало преди 2017 година, където 5 години от 1998 до 2006 година от това, че съм направил доста и работех доста, че не е много хубаво от гледна точка на да се взимат непотребни вещества, защото ви се разваля организма и тръгвате по доста лош път. Това е моя гледна точка, защото много хора относно някои мои проекти от пътна безопасност не е много приятно. Не е много хубаво да се взимат наркотични вещества. Аз лично съм се пробвал да работя за фондация за хора, които имат наркозависимост. От медицинска гледна точка дали съм пробвал нещо, което е свързано с рак, примерно, за лекуване с коноп, е нещо, което по принцип не е много въведено по правилен начин, защото успокоява болката, но има вече медицината на опции, че може човек да се лекува от много заболявания с по-качествен живот и мисля, че това е много добро начало като за учените фрази от психологията за безопасността по пътищата и по пешеходните пътеки и по тротуарните части, че ония трябва да се лекува, оная, онези, тези, защото са ни заучени фрази неврологично за жените и неврологично за мъжете. Тестостерона също в фитнеса понякога нагнетява напрежение, но човек винаги трябва да е стегнат. Много е важно да се тренира постоянно. Това е моя гледна точка, като завършък на видеото от психологическа гледна точка. Уважаеми дами и господа, нека да се представя относно нула
продължението бях посочил, че пазарният ми дял от компютърни програми, компютърни игри ще бъде, нали, от психологическа гледна точка. Как се казва изречението? 27% за Европейския съюз. Не знам в световен мащаб колко процент е това нещо. Може би 5-10, повече от 50%. 35% за България и извън границите на България. Става въпрос за компютърни, пак повтарям, и софтуер. Хардуер по-малко. За жалост в България понякога човек свързва нещо, което е писано, понякога и неписано правило, и трябва в крайна сметка прощайте само за момент, тъй като преглеждам някои части от преди и не случайно се показвам в EVE Foundation, защото бях канен 2019 година, 2018-2019 година пътна безопасност. Там е строителство, изграждане, много сложни теми, много професии. И не случайно довършвам Agent, прощайте, сам че агент на груп W, на груп W Group Relation Union. Мисля, че е достатъчно ясно. Като инспектор от гледна точка на пътна безопасност, независим експерт, от икономическа гледна точка и от IT сектора, това са нови професии. Човека завод, човека фабрика. Вижте, като завършите нещо, което е доста сложно, и уча. В България, за жалост, има доста една променлива част, която може да ме намерите в Google, на кирилица български език и на латиница. Ако ми кажете, то той е буклук, той е човек. За RTI Network, мисля, че в IT сектор не бих казал, че е много правилно. И продължението. Много хора са ги обиждали, много хора се правят от медийна гледна точка с медийните части, че философски и психологически са подхождали. А пък когато някой е казал няма свобода за медиите, да, няма свобода за медиите, защото за мен има свобода, защото аз съм се прокарал чисто човешки и съм подходил 5 години, като съм спомнал и миналото си. Не нещо отрицателно. Не е много хубаво да използвате и доктора от този знаменател. Чисто приятелски го казвам. И е хубаво да си оставите едно нещо наречено стига с филми с музика, защото понякога се нарушава и доверието към доктора. Очи, нос, гърло, уши, мозъка, нервите
и сърцето естествено по правилния начин. Не случайно казах за Ред Крос, за Червения кръст и Международния червен кръст, че са две отделни теми. И заучените фрази е излишно, камо ли да прещи на човека по изкуствен начин. Съм видял доста таланти, които от мързелива гледна точка не са написали проекти и се реализират на теория, на практика да, на теоретична част, но практически не съм видял това, което съм видял в чужбина. Много хора са оказали това нещо в други държави, че България ги мързи да работят. Благодаря за вниманието. Днескащата тема, дали в България ги мързи да работят и да пишат проекти, които бъдат реализирани практически, реално погледнато, не знам. Но за мен това е реалността. Поради каква причина? Защо съм облечен по този начин? Защо съм с блуза по-спортна? В спорта и в неспортната част да сложиш как се казва, блуза, която пък е свободен стил, масово, е съвсем нормално, но от официална гледна точка е неправилно от етика и право със статистиката. Нека да се представя последователно. Това е началото, психологически, от пътната безопасност. Така съм облечен. Така няма да не сте ме видели официално. И това е когато срещате някой човек, който реално погледнато го видите някъде по принцип, като се представи с 4 визитки, че е човек. Благодаря за вниманието, всичко добро. Мисля, че 50 на 50%, 50% път безопасност и 50% мисля, че е ясно, отзад е достатъчно ясно. Така че това, което бих казал с ръка на сърцето, това беше видеорепортажите ми. Всички видеорепортажи са по този начин. С Red Cross. И естествено, YouTube може да гледате. Защо не я показвам цялата запалка? Тъй като има и други надписи, които реално погледнато съм възнамерял да им ги давам. Това са масови запалки, просто използвам YouTube. За втори път казвам. I show you the second time. Хубаво е да учите български език, но е хубаво пък да упражнявате чужди езици. It's very important to learning something and to learn something to be more better and not to confuse sometimes the terms and examples when you're talking. I talking by English. Dear Mr. and Mrs. Madam, Monsieur, by French. You can watching by YouTube channel and to Red Cross, Bulgarian Red Cross, International Red Cross, or plus by Latinsky language and Bulgarian or English. And when you're talking about by the movies and music, this is very normal by psychology, by road safety. But I only listening and watching the movie and music. I'm not the actor. I'm only the expert by the economics and the IT sector.
and the software program software engineer, and a little bit hardware, but the same 100% by the software hardware by my company Group W. And it's very important when you talking about for something, to write something, to searching and to understand correctly when you from the country, from the software, from the buildings, the humans, from the jobs with the country. And when you work from the many times to understand many people in the different ages, can you and can to be volunteer by the Red Cross and the International Red Cross and the other in the different ages. And yes, this is normal, and to understand is very normal. It's not very bad. I don't say bad things. It's very important to understand. And when you only one guy volunteer, it's very important to learn and to meeting with the different people in the different cities, different areas by Bulgaria and the different countries. Very important because you learn something from the people, not to be only read the book, only read something with a different distance. And this is done by the video material from me, Ante Naidenov, Mr. Ante Naidenov. What is the psychological terms with my side by the road safety? It's very important when you're driving the car with the normal speed. We have everything's okay by the car, by the bus, by the truck, by the when you travel with the metro station with the metro, and it's very important when you traveling by the airplane, with the ship, by the when you many people when you have money to pay the pilot, by the customers when you have options to go in the cosmos, by the space. It's very important to have a place when you walking, uh, when you being at the pedestrian, when you traveling by the bicycle. It's very important to be a psychological normal, not too confused. Sometimes, and me, I'm very confused when don't understand why the different rules is very broken. When you say fuck up the I say Bulgarian language, Bulgarian знака, the rules, and when you take one picture, put by the znaka, by the rules, the road safety is not very normal because many people they know what is the rules by the road safety, by the something when you building something in the brain, by psychologic, or your brain creating something, you say something, and it's very important to understand correctly. This is me, Mr. Naidenov, and you can watch it by the YouTube.